Предстои ни специална среща на кафе за пътуванията, за хубавите моменти, за родителството, за музиката, за кулинарията, общата страст. Ще си говорим с Дичо и половинката му Карина. Добре ни дошли, Карина. Много се радвам. Зичка? Но ми е драго. И на мен ми е драго. Карина, да заповядайте. Аз се местя много бързо, виждаш ли? Тук кръжа наляво, надясно. Където искате, ето тук, ако искате на дивана. Ако искаш, там където ти е удобно, сядайте. И казвайте как сте. Супер. Браво. Близко сме тук до тебе горе и ние е много готино, че бързо дойдохме. Но къде е близко тук до мен горе? Ми тук имаме вила на две минути. Да, знам, да. С оная градина с истинските аз неща, тази, нали? Аз тази бях там и специално съм донесла неща. Супер. Защото ще влезете и в кухнята. Малката принцеса, морската принцеса в Лозен, как е? Ами, добре е, малко настинал, щяхме да я водим тук при тебе да готви. Еми, да, знаеш как ми... Ема малко кисло, да не те зарази, че ти всеки ден. Да, то и аз кихам. Ей, малко. Да ме зарази. Кой гледа? Сега на кой? Има ли на кой да остава? Майка сега я гледа. В момента, браво. Да. Измислили сте го. Всичко е наред. Да. Тя на три. Нали така, на три вече. И три месеца. Това е супер интересно, сигурно. Ти като ни снимаше на колко ли месеца бяхме? Помниш ли като ни снима, бяхме сигурно там на морето? На три месеца беше. Беше на кошче. Точно така. Леле, ти години, какво прави сега? Какво е интересно? Какво обича? Ами, какво ли нещо рай по цял ден? Ами, обича най-вече да танцува и да рисува. Което всъщност не е въобще голяма изненада. Песна не е. Ти можеш да прецениш музикално за тебе. Новата ми песна с Теди Кацарова пее цялата и танцува върху нея. Вярно ли? Понеже репетирам, защото утре с Теди ще свирим на живо на едно място взаимо в парка. Мога да дойдат всички. Ще има празник тук в София. Да заповядат. И, да заповядат взаимов. Там сигурно тя ще дойде. Но много така и се танцува и се пее. Майно момиченце. След на баща и музиката и пеенето, не знам дали добре и тя да е певица. Що пък да не е добре? Ето, ти опакваш ли си Теди и Силвия Кацарова са добре, да, абсолютно. Не много. Не много. Винаги детето ще е много. Да си хубавите страни и лошите. Да. Айде, като казвам, аз предпочитам нещо с рисуваното да е по-арт. Така ли? По-арт дама ми се вижда. Тя има на кой да се метне по рисуване, нали? На баща ти или тази да, така. Да. И моя баща също рисувано. Е, значи... Имаме урисана е да бъде талантливо, да, те да избира просто. Да. Ще я пускате на детска градина вече, разбрах. Да. Еми, време е да се социализира. Как не е време? И да почва да се оправя сама в живота. Кринчето много иска. Кажи, Кринче, колко много искаш да почне детска градина. Да, май си натиснал микрофона, ми казват колегите, че нещо пръщи. Е, добре, е някой да дойде да погледне. Ето е момиченце. Да, сега си добре. Трудно ли избрахте детска градина? Продължава да е голям проблем това за родителите. Да, голям проблем е. И покрай мои приятелки с блъск. Аз, ние лично имахме късмет просто. И да, всъщност тя кандидатства има такива изпит за детска градина. Има и такива детски градини. Има изпит за детска градина на 3 години. По някакъв начин градини, които искат, нали, много деца искат и явно трябва някакъв начин да ги отсеят. Нали? Добре, какъв изпит държи едно дете на 3 години? Кажете ми, че ми е много интересно. Еми, ние, нали, сещаш, че като опитахме това правила и тя, нали, сещаш на 3 годишно дете как ти разказва, нали, в общи линии нищо не разбрахме. Не разбрахме, но тези не... Не, вярно ли? Не, само го взима детенството за 15-20 минути, после ми го връщате. А тя отиде? Не, в общи линии такива на обща... Да и проверят общата култура, доколко логичното им мислене, дават им там някакви числа, им казват разбъркани, които те трябва да повторят. Някакви такива неща. Ясна съм абсолютно неясна. Минало изпита добре. Да. Да, приеха. Чакахме един месец, не сме спали. И по три дена черпа. Ние са в петък и кога разбрахме. А хубавото е, че тя след това там няма да имате грижата пък за първи клас, ако искате да продължи там да разбира се, защото е... Не съм сигурна дали точно така са нещата. Май пак си държат изпита за първи клас.
Нищо, че е техен възпитаник. Еми, доколкото знам, си има такива някакви стълбици, които трябва си, да си поддържат някакъв, някакво ниво, за да почва ли да не го подържат. Това е в италианския лицей. Да. Виж сега, на 3 години е взимат от вас, перфектно се прави, държи изпит. Ако те след това ще ми я възпитават и за първи клас няма да си вземе изпита, значи не се свършили работата. Абсолютно. Това е тая работа. Абсолютно. Не е справедливо. Абе аз видях, ще си свършат работа. Бяха много, така хубави хората, място учителите. Имат и много готина градина, горе на чист въздух. Не. Има църква в двора на градината. Това е толкова хубаво нещо. И на мен ми се струва хубаво. Това е едно... Все повече обръщаме отношение в училище на това. Чист въздух там. Да. Хубав. Един от най-хубите въздухи. Крина много обичам аз Дичо. И го... Всички го познават, разбира се, като музикант. Всички го познават горе-долу и като човек, защото го видяхме и в Big Brother, и като взаимоотношение какъв е. Но като баща май само ти го познаваш. Казвай какъв е. Да, супер! Я последна една реклама, за да измислим и нещо, какво ти да кажем. Браво! Супер! Дичо и Карина пием кафето си днес и стигнахме до там какъв баща е Дичо. Обеща да кажеш и нещо лошо. Еми, може би това, че пътува и че някой път с него няма. Шегувам се. И, лошо, това е единствената недостатък, но иначе, когато си вкъщи, просто всичко е супер. Грижи се, просто не му интерес. Що тя и мъничка казва, че бащите по-късно не просто осъзнават бащинството, а по-късно започват по-сериозен контакт с децата си. В началото са малко бащи за празници, за веселите моменти, за хубавите. Е, първата една година беше така. Беше го страх малко, ама с времето си те... Даже има моменти, в които им чувстват, че те са по-близки. Те... Имат си някакъв общ език. Ама... И трябва и с мама да е близка. Да, ти принцеса. Много сме близки. Тя виж как си седи на мен. Ние малко си приличаме, може би така визуално, леко и по характер, може да сме така идентични. Така ли не сте ли прилича повече по характер? Нямам представа, но като така визуално повече на мене прилича. И си избрахме явно от малко, но първите 3 месеца беше много страх. Да е пипна, да такова, гащите, чорапите, не знам си го. Ето я. Да не се щупи. Погледай, тя наистина виж каква е грациовничка. Тя на око, лили, какво е сърчице. Ето я. Много сладко детенце, браво да ви е живо и здраво. Готвите, вие двамата готвите прекрасно, но ти съм сигурна, че го правиш ти. Детска кухня нещо, научи ли някакви неща да й правиш по... Тя вече всичко я даде, но може би не пикантни. Не ползваме подправките тези неща. Да. Ми до 2 години много държахме с Каринчето и аз обикалях постоянно и се търсех по байите. Тя вече накрая имаше уртикария от мене, като чуя, че съм взел нещо. Някоя баба право лошо и стара. Не, аз за това казах началото за къща, защото знам пък, че тук и си имате истински, неща, които това дете си се храни. Много така гледахме да е по-добре храната. И така, да, тя вече мина този период. Повече се вманичаваше от мен. Аз, така ли? Аз мисля, че даже така вредни неща от време на време си е така малко като на принципа на ваксината. Трябва да е по-малко и такива неща да се хапват, за да си свиква организма. Ние поне сме вегетарианци и сега беше трудно да видим как ще й дадем месо, такова. Даваме и обаче. Давате. Харесва ли? Ами... Харесва нощ, даде като отиде при баба си. Моя диджей с нощ ще даде едно парченце пастърма, направо така се настърви. Ти казвам, така, като... Не, вика. Това ангелче, което така се настърви. Те хората се помислят, че въобще не е. Напротив, даваме и месо. На принцип, сме тя да ти избере в живота. Ама ние като не деме на масата всяка вечер, няма как да даваме постоянно месото. Това е проблема. Това се възпитава според мен да принесе също по този начин. Ще стане, не знам при вас кога точно е дошло вегетарианството, но аз мисля, че възпитаваме вкуса на децата си. Аз не обичам газирани напитки, никога не съм обичал, защото с нас никога не е имало. Аз нямам навик да пия такава напитка и никога няма да си помисля да си купя или да се изкуша да си купя. По същия начин ние възпитаваме вкуса на децата си. Като му слагаш всеки ден месо сутрин, обед, вечер, няма как да не едем месо и обратното при вас както. Имате ли някакви спорове, Карина, за отглеждането, за възпитанието? Не я глези, не прави това, нещо има ли? Ми, случва се. Такива чисто битови неща. Ами, мисля, че ми прави забрешки много пъти. По-скоро аз на него правя, защото пък аз... Поупътила ме да се занимавам както трябва наистина, защото трябва и майката се чуе, понеже тя има най-силен инстинкт. И аз гледам да слушам и за много неща, ако съм се лутал, съм се чуе как тя
ме опътвала, за да знам да е добре на детенцето и да не се притеснява. По-скоро той е слуша нея. И казва, ага. Чакай, ако ти си човека, който трябва да се наложиш, а той понеже някак си си обича и си е съжалява. Да му се чува и гласа и да знае, че има право на винаги гласа. Винаги дам да си говори, да, има баланс. Грин, че това е хубаво понякога да му се чува гласа на детето. Не, да, ама има неща, които пък трябва да се наложиш, нали, да не се разглезе. За това сме партия. Това е шефа, благодаря. Много готино. Знаеш ли кое много ме дразни? Май родители, които, каквото и да кажа, аз ти ще ме подкрепиш задължително. Двамата трябва да сме авторитет, детето да знае, че що мама я казва, ма как детето ми ще е право и бащата ще й каже, че това не е, как ще го правиш и аз ще го подкрепя. Ми това дете, къде отива неговото усещане за справедливост, ако то е право? Естествено, че ще застана на негова страна. Утре ще го подкрепя, като е прав. Писате неща, не така трябва. Между другото, търси този синхрон да покажем на детето, че двамата сме за някакви неща, които да го научиме. Тя го има това като тази. Когато сте прави, няма лошо. Аз не се сещам, нали? Докато ти го вкарваш в политиката на възпитание спрямо детето. Не, случва си да спорим пред нея, ама той дете да го в разговор, нали, не в скандал. Да, точно така. Имали сме различни, и го обясняваме и говориме пред нея, може би тя по някакъв начин пък си вади нейни си изводи. Със сигурност, нищо, че е само на три, в главичката и остават неща, които дори не знаем какво случва там. Дайте малко да оставим детето да си почива, да ми разкажете, вие обичате да пътувате. Идва лято. Да. Къде ще ходите след малко, но сте били до Охридското езеро. Аз не съм ходила, хареса ли ви, как беше? Като дете бях ходила, диджимаше участие в Македония, исках, сега може да е толкова близо и да не сме ходили, да не сме видели. Той всъщност не беше ходил, аз като дете, ама ми бяха мътни спомените. Искаме, не може да е толкова близо, това са 420 км, реално е по-близо от тук до Варна. Точно така. Вярно, пъти е малко по-лош, там в момента строят магистрали, може би до година вече даже си има някакъв сериозен поток на туристи, там като направят. В момента строят магистрали там. Добре. Да, но много хубаво просто. Лозова ракия. По-добра е от нашата, честно. Много е красиво, да. Да не се разсърдняваш като толкова македонизия. Да, защо? Там има толкова много църкви и манастири, просто е приказно. Да, не си много красиво. А понеже, нали, обградено цялото в планини, цялото езеро. Какво запазихте? Ами няма ги тези строежи, тази лудост, която тук се случи. И всичко е по-така. Малко е спорно дали нямате първа да се случи при тях. Искам да не се случи, дано. И аз искам да не се случи. Нашите грешки да не ги повтарят, защото някак си света природата. Но според мен всички строят и там ще се намерят такива, които ще искат да строят и там. Добре, сега, тъй като идва лято, а ти правиш турне в момента, как ще се четеш нещата? Какво правиш? С Теди ли е това турне или само песен направихте заедно, а пък турнето си? Това по-скоро си ни е проект, песента ние си го така. Иначе турнето специално го направихме с агенция по заетостта. Има една тема, която така хората не ходят да се консултира на такива места като агенция, защото то най-като едно време вече агенцията може да ходиш да се консултираш, да те опътат, език да те научат и това всичко като безплатни такива, които хората не знаят. Примерно моят брат също малко се лута какво да работи с вълнове, там го завеждам и те просто хората го научават. И да работиш, пак можеш да отидеш. В такъв смисъл да те пучат, да ти помогнат. Да ориентират къде. Дори персонал, ако имаш голям и не мога да го опътиш как да гледат. Такова, те там ти научават и персонала за каквото е било. Да. Така че това ни е нашето така като послание и остани е пък слогана на нашето парче. С това, че винаги трябва да сме заедно и да не се разделяме и да не заминават хората в чужбина. Да оставаме тук нещата така по-назаден план. Доста хора си тръгнаха от България, отидоха да живеят в чужбина, да работят. И малко това ни е така посланието, че трябва да се опитваме и тук да си вършим нещата, за да е хубаво. Много е сладка. Теди, вие се познавате от дълго време. Как сега точно се появи това причинич? Ами Пепи и китариста, който свири вътре, аз с него свира 7, 8, 10 години вече с него. Правим парчета в Малбум. Той има 2-3, които албуми скарах. И сега това парче е негово и Теди каза, защото ние така и така работехме заедно. Знаеш ли, че на Пепи и парчето е за нас двамата? И така дойде остане. И така си го изпяхме. Аз се радвам, че с Теди Точ, защото много хубаво пее тя. Да. Че малко останаха тези, които пеят така хубаво. Тя много да ни пее.
И така попях с кеф с нея. Целувки за теди. Утре каза, че ще пеете, така че могат да... Утре сме, да, в Зимната градинка, могат да минат да видят. Да. Те са такива концерти, които се правят от 3 до 6. Много ще готино с банда, ще е много хубаво. След обед могат всички да дойдат. Знаеш ли си градовете? Ами знам си ги градовете. Монтана, да. Пловдив, Стара Загора, Велико Търново, Бургас, Варна, бая обикаляне, Ямбол, Благоевград. Ами, просто искаме да ходим и да попеме на хората и те там ще ги, ще им раздадат разни флари на хората и ще им обяснят, че няма страшно. Да. Че тази агенция е точно за това да спрежда циклиш вкъщи и да седиш и да гледаш в празната, да се опиташ да изземеш и да се развиваш. Хем ще да... слушате готина музика, хем ще чуете полезни съвети, нека така кажем. Абсолютно. Казвам сега, че оно влизаме в кухнята, където още ще си говорим и сте обещали нещо, но понеже с вас ми е сладко и да си говорим, не така, в кухнята ще има сладко на зрителите. Там ще е много готино, да. Чао до утре в 9:30.